Гошо. На 40 км съм от Барселона. Дали са ми един паркинг да се паркирам. Утре евентуално ще тръгвам по много задачи. Ще видим дали ще правим ремаркето, че съм качила една омарика зад. И сега влиза вятър като карам и не много хубаво. Трябва да се направи. И такъв мост само погледнете. Уникален мост. Испания е наистина удивително красива страна. Вече втори ден съм на испанска земя. Още не мога да придобия представа за всичко, което е направено тук, как е построено. Но това, което виждам до този момент, да, мощна икономика е Испания. Хубави са магистралите, хубави са и къщите. Минах покрай няколко кръчета вече. Много са китни, много красиви, с хубави улички. И сега нещо негативно няма, което да съм видял. Това е като цяло магистралата. Карам и към Барселона. Искам да ви покажа Барселона, защото вие ще влезете в Барселона заедно с мен за първи път. И искам да видите просто чувството какво е да отидеш на място, където никога не си стъпвал там. И няма да стъпим с човешки крак, просто с камиончето ще стъпим. Така мога да се изразя. Аз вече като се паркирам, ще видя паркингът дали се заслужава, дали има нещо, което да си купиш, трава, туалетна, нещо много важно за един шофьор. Още малко ще стигнем, останете до края, за да видите Барселона. Или поне това, което аз ще видя. Хайде да видим сега, може ли да четете какво пише на табелата. Барселона! Точно така. Всичко Гошо те чака в Барселона. Това, което виждат очите ми и с камерата го запечатвам, си остава един хубав спомен за мен. И с радост бих си го пуснал отново и отново да се го гледам един ден, като се прибера на големият екран вкъщи чрез YouTube. Нека създаваме спомени, красиви спомени, защото това ще ни остане един ден от живота. Което качих с заглавие напсувах една франкозойка. Хора, понякога пиша идиотски заглавия. Истината е, че тези всичките клипчета, които ги правя, са адски тъпи. Никой не задължавам да ги гледа. Всичко това, което правя, аз го правя за себе си. Който има желание да гледа, да види просто къде съм ходил. Добре дошъл в канала ми да гледа. Никой, абсолютно никой не задължава. Всичко е изцяло за моя лична, така да се каже, за мой личен кеф. Си го правя, за да мога да се огледам един ден вкъщи и да си спомням. Защото човек не знае колко дълго ще е на тази земя. Аз искам да се докоснам до повече и все повече места. И затова нещата си ги правя по моя начин, по който аз си го разбирам. Искам никой да се чувства по някакъв начин засегнат с нещо от мене, което ме приятел да гледа и така. Иначе човек като кара всеки ден и е по пътищата, нормално е някой шофьор да те изнерви, нещо да ти пресече пътя,
може и мене някой така да бържа, ако нещо препречи пътя и така нататък. Цяло се опитвам да съм винаги внимателен, коректен на пътя и едно винаги всичко да е по мет и масло, да няма проблеми. Много красива Испания, наистина. Това, което виждате на вашите екрани, е една малка частичка. Аз все пак виждам на 360 градуса, мога да видам всички страни. Много момента преди малко, че минах през, както минаваше магистралата от дясната ми страна, съм падаше една градина с много екзотични дървчета, ама уникални, такива в едни огромни сакси. Това човек, като има желание да си сложи в градината, сигурно си поръчва малко камионче да го качат, да го закарат вкъщи. И наистина огромна градина, така за такива много красиви декоративни дървчета. Имам щастието пак да мина оттам по светло, ще ги снимам обязателно. Просто и се бях сетил. Наближаваме се по-близко сме до Барселона. Дали знаете, но в Испания живеят страшно много араби и от уважение към тях да ни демонстрират уважение на някои табели има надпис на арабски език. Така че и това е хубаво да се отбележи.
40 Dance. Магистрала Леле. Какво се очутваш, бе, Чичо Жорон? Това е Испания. Наистина впечатляващо. 5 ленти. Да, нашата магистрала Хемус колко ленти беше? 2. Тук са 5. Нашата магистрала Хемус е произведена на изкуството, хора. А за 2 ленти. Аз се прави по специална технология вече 50 години, но всеки детайл се изпипва по много деликатен начин. Така че след 100 години ще имаме много хубава магистрала до морето. Кой ще доживе, чак? Всичко, което се случва, е подигравка с българския народ. Всичко. Но вече стана лъсна, черно на бяло чете, си гледат собствен интерес и не ги интересува народа. От това Европейския съюз дава средства да се направи нещо, политиците ги крадат. Айде! Нищо и половина. Що сме такова племи просто загубено, не знам. Както казваше Киро Брейка, единици са хората, които могат нещо да направят за България. Единици са хора, които ги боли за България и милеят и отделят от залъкът си да дарят някой лев нещо, да се случи нещо. Защото държавата е мъщика към хората, които живеят в нея. Поживях да видя Барселона, Париж видях, Барселона. И клипчето мисля да го завърша, като се паркирам. Продължете наляво. За да ви покажа какво има на бензиностанцията, което един драйвер шофьор може да си напазари. Карайте 14 км. Още 14 км и сме на паркинга.
си го правя за себе си, за един спомен за след време, да си го пусна, да си го гледам на големия телевизор. Conecta con los festivales, con los mejores DJs del planeta.
Contando cuentos en Radio 5. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some candy juice, but I really don't wanna. Подведете се да продължите надясно след 3 км. Se dice de él que retrata el amor femenino con atrevida modernidad, que es una obra de armonía y contrapunto, en la que cada tema tiene una respuesta. Se dice también que es el primer libro escrito por una mujer que no es sumisa. Hablamos de Tégeme, obra epistolar de Marcel Sauvegeot, una obra sobre la cual Paul Valéry, considerado uno de los grandes poetas franceses del siglo XX, dijo que era el testimonio de un intelecto excepcional. Una escritora desconocida y rescatada, que vivió apenas 34 años. Al terminar la Primera Guerra Mundial estudió literatura en París, donde trabó amistad con el grupo de los surrealistas. Marcel regresó en 1926 a su ciudad natal, Charleville, para trabajar como profesora, pero fue ingresada en una clínica de Tenay-Hauteville, donde redactó este libro. Luego, murió de tuberculosis en Davos, en uno de sus míticos sanatorios. Ето, че след магистралата. След това продължете наляво. Време е да се паркира Чичо Гошо и да почива заслужено. Я да видим сега откъде, от коя страна. След 120 метра продължете наляво. След 50 метра продължете наляво. Ще пристигнете на местоназначението след 140 метра. Но няма къде да спрем. Къде да спрем? Чичко Гошо вече намери къде да се паркира. Ето бензиностанцията. Ето тук със сигурност ще има какво човек да си напазарува. Това е бензиностанцията там. Ето тук е магазини, каквото искаш. Хайде да влезем да разгледаме. И така купих хляб и ето тази кутийка с ето това нещо. Топла храна.